Дай ги ди луди млади години, литнахте като бели гълъби. Така казвам, честит 75-ти рожден. С това вече се опитва тя да влиза така в моята естетика и винаги като види нещо си. Здравей, Иване. Харесва ли ти? Но да съм... Точно на рождено на ден. И ти го ставаш да се хвърля на хоризонт. С многото песни, с многото години на сцената. Започнах така, защото това е една от моите песни, които се пеят из цяла България. И как вярваме да ги благодаря на родини, защото това е една от моите великите песни. С Кажи Райне и много други такива песни нашински. Така че... Имам поздравите и пожелавам на всеки много толкова и още. Да летят годините, но да остават песните. Това е моето пожелание. Да останеш близък от себе си, свърх на тия, независимо в каква посока, разбира се, при мен посоката е песенка. Не е само песента, а с много детайли в тази песен, защото преди малко говорихме с Димитър Динев и той отбеляза много оценено. Жиш на стила, умееш да подбираш песните и да... Ще ми правиш на живо, така е много. Прекрасно е и аз действително се гордея с това, че живо пеенето доставя най-голямо удоволствие, тъй като контакта с слушателите, с зрителите, това, което можеш, е много по-добре. Извинявай, аз съм щастлив човек в това отношение, че имах щастието да работя с такива